Слава на Исус, скъпи брати и сестри! Благодарим ви, че сме тук заедно и имате свобода всеки да идва, да хвали Господ, да проповядва, да свидетелства, както намирате за добре. Бог да ни благослови! Ние знаем повода какъв е нашия велик празник. Искам да ви поздравя и да ви честитя и да ви казвам: Исус възкресе! Благодарим на Бога. Нека да се радваме заедно. Братята и сестрите, които имат възможност, желание, нека да се обажат тук на брата. Свободно. Всеки може да дойде, да каже нещо, да свидетелства, защото Господ е един. И ние сме тук, защото ви обичаме в името на Исус. Амин. Благодарим на Господа, защото сме от един квартал. И според Ефесяните 4 глава, 4 и 5 стихове, един Господ, една вяра и едно кръщение. Бог да ни благослови. Един Господ, една вяра и едно кръщение. Ние други богове не познаваме. В Либия други богове там има. Сигурно в другите държави и нации има други богове. Тук в България имаме Исус Христос. Амин. Имаме Господ и вярваме в това мощно и свято име. Амин. Нека да хвалиме Господа. С тази песен искаме да поздравим всички църкви, пастири, служители. В името на Исус бъдете благословени, брати и сестри.